Така, продължаваме с категорията застраховане. За да връчи престижната статуетка, каним при нас госпожа Таня Косева-Бушова, управляващ директор на Lionshead. Аплодисменти. Победителят в тази категория са Групама България. Аплодисменти за тях. Групама България е част от френската застрахователна група Групама Assurance Mutuelle и предлага застрахователни решения, така че да осигури защита и спокойствие на своите клиенти във всяка житейска ситуация. Групама се отличава със своя индивидуален подход и човешко отношение към клиентите. Компанията присъства в 10 страни в Европа, Африка и Азия. Над 12 милиона са клиентите и членовете на групата, а генерираният премиен приход за 2024 година е 18,5 милиарда евро. В България компанията отбелязва значителна експанзия всяка година, като ръстът в премийния приход за 2024 година спрямо 2023 година е на внушителните 53%. Иновации и грижа за клиента – това е формулата им за бърз растеж. При нас вече е госпожа Селин Болар, дами и господа, аплодисменти, главен изпълнителен директор, за да получи отличието. Той е вече във вашите ръце. Честито! Заповядайте. Малко и високо за мен. Много ви благодаря за награда и за признание за нашия компания. Тази година ние празнуваме юбилей, вече 20 години в България и тази растеж, който вече сме получени, е благодаря за инвестиции, които сме направили и изградили за много години, за нашите клиенти, за нашите партньори, те да са доволни от нашите услуги. Ние се стремим да сме един много отговорен застраховател, на кого всички могат да се доверят. Благодаря за нашите служители, без които нищо от тези успехи са възможни. Ние се грижим за тях, се грижим и всъщност за около среда и ви благодаря за внимание. Ние също ви благодарим. Заповядайте. Една дума е от мен. Поздравления за Групама. Щастлива съм, че Групама са наш дългогодишен наемател в Полиграфия Офис Център и сме много щастливи, че са наши съседи. Буквално. И ние сме доволни, че вие сте нашите клиенти. Благодаря. Продължавайте все Честита така. награда, госпожа Селин Болар, главен изпълнителен директор на Групама.